И здравейте хора, аз съм Влади Гейминг и днес сме отново с видео на Brawl Stars. Но не какво да е видео, това ще бъде доста различно видео. Това ще бъде класация топ 5 най-слаби герои в Brawl Stars. На пета позиция за мен заема Би. Просто има малко хелт и да има левел, пак има малко хелт. И вторият удар, който е по-силен, ако го изтървеш и си в бой, най-вероятно ще убият. И да, на кутийките не се бие с това, с големи удар, само с малкия. И много бавно така се чупят кутиите. И сега тук се бием с един спайк, ако го оцелим сега, това ще е много добре. И да, ултимейтът е добър, забавя ги, но ако не оцелиш, става доста лошо. И сега тук гледам се крива в храстите и да оцеля Пайпера, но той избяга. Тук по кутийката бием само с това, с лекия удар. И да, тук умират 8 човека. Тук Пайпера ни оцеля един път. И оживяхме някакси. Пайпера ще избягам от него. Оцелихме го някакси, ама вече това забавяме Карала. Убихме Пайпера по някакъв начин. Убихме и Стюто с някакъв късмет. Ето тук по мечката не можем да се заредим. Ударът, който бие доста демидж, трябва да ударим по броулер. И това е гадното. Но тук като я забавяме много добре. И да, това е победа. Но лично моят не мисля, че на четвърто място за мен идва Джаки. Просто докато ги целиш, рейнджът е малък, има голям шанс да те убие Шели или Едгар, като си пусне щита. И за това няма рейндж, че могат да бият Карали, да тормозят Сърджове, всичко да ги тормози. И да, за това за мен взема четвърта позиция. И тук има и друго Джаки. И да, тук ще пробваме да убием, но тя бяга. Ще изчупим кутийката. Там има сърч, трябва да се пазим от него, но аз ще отида да чупя кутийката. Или пък ще избягам. Ето виж, тук сърча ни тормози, защото той има рейндж. Не, няма. Само добре, че му е още в първата фаза, сега да в втората става по-бърз. Но тук ще го убием, защото не си пуснал ултимейта. Иначе ако си го беше пуснал, ние сме мъртви. Тук остават 7 човека. Гледам в това. Ето тук има това дук. Май се тимнали срещу нас. Да. Всички се тимнаха срещу нас. 4. Ще убием първо леоната. И натам сме най-вероятно сме аут. Да. Да, няма какво да направим и умираме. Да, за това, защото няма дълъг рейндж и мога да тормозя с героя. За мен за това е на четвърта позиция. На трета позиция за мен просто идва Аш. Гералт за мен се доста гаден, защото първо този гаджет, който имам аз, и второ трябва да бие, трябва да удари другите герои, да му се дигне силата. Затова, защото сега ако ме нападнат, аз не мога да направя нищо, дори на нанито. А гаджетът му, сега ако го натисна, ми взема 2000 хелт. За нищо.
и което тече доста бързо силата. Така че първия гаджет или втория, който беше другия гаджет е в пъти по-добър, защото ти дава, не ти взима. А това ти взима и ти дава и за мен си е доста тромав герой, нищо, че има доста хелт. Просто това е моето мнение. Тук има един сърч. Тук го убихме, добре, че ни дойде силата. Това е добрата част, но докато се зареди става лошо. Добре сме с 5 пауъра и тия героите с рейнджа ще ни тормозят. Ние няма особено голям рейндж. Тук дойде луто. Ултимейтът му относно ултимейтът му за мен много лесно се спира. Само ако с някой герой, който прави демидж да минава така и през другите. Така, спряхме Леонът с това, защото Леонът ударът му не минава през другите, но за това. И да, за мен това е на трето място. На второ място за мен идва просто Манди. Просто героят като цяло не ми харесва, ултимейтът му е много бавен, атаката му е много бавна и за това за мен заема второ място. Това е добре, че като стои на място има дълъг рейндж, но патроните доста бавно идват към, примерно към опонента, сега като застана и вижте колко бавно пътуват. И това е доста трудно да ги оцелиш, а на мен са още по-бавни, но аз се нямам. Просто е доста трудно да оцелиш. А с ултимейтът, ако не си до стена, просто много бавно да оцелиш някой. Трябва да е нещо случайно. И тук ни напада мистер Пито и ние трябва да бягаме от него. Защото има малко хелт. Остава честима. И ще оцелим това, ако успеем. Но тук идва мистер Пито и трябва да... О, идва и Леон. Това е много место. Ставаме петима. Успяхме да издернем нанито, но не ги оцелихме втори път за убием. И... сега колко е бавно. И не можахме да оцелим с ултимейт. Не можем да оцелим. Известие за батерията. И тук мистер Пито най-вероятно ще ни убие. Иначе трябва да минам някакси през знанието. И не. И тук най-вероятно ще умрем. На трета позиция умираме. Манди беше на второ място. И сега на първо място, лично според мен, взема Анджел. Просто Анджел за мен е най-слабия герой в тази игра. Това си само мое мнение. Някой може да му различно мнението, но това е мое мнение. И да, гадното при него е, че когато се зареди това, цялата линия, трябва да зарежда наново. И сега тръгна да целим този Карл и не го оцелим и той тръгна да напада. Трябва да изчакаме доста време, докато се зареди цялата. Разбира се, може да бием и да натискаме и примерно да държим до половината или да държим малко с Карл, ще направи значително по-малко демидж. Хубавото му е, че може да минава през вода и да се спасява доста пъти. Но и гадното е, че когато... Да, тук не биха. Гадното е, че когато държим тази линия, сме примерно на половин хелт и не се хилваме след това.
И да, за мен това е причината защо Анджело е на първо място. И да, това беше топ класацията от днес. Аз бях Влади Гейминг. Чао и до нови срещи!